Зад звездите източни съм се родила. В страна прекрасна и далечна. А съдбата странна участ ми е отредила. Името ми да се помни вечно. И докато слънце грее над земята, гласът ми, както птицата крилата, да лети над снежни върхове, пустини, цветни долини, морета сини. И като вятър тихо да нашепва приказки като живота стари. С прости думи истината да прославя. На доброто път сред хората да стори. Неспокоен си, Шахрияр. Възхищавам ти се, Шахерзада. С тази пурпурна спусната до земята наметка ми приличаш на огнения залез, който току-що изплува зад хребета на запад. И отнесе със себе си още един ден от живота ни. Денят ни беше пълен и красив. И затова не бива да съжаляваме за него, Шахерзада. Така е, Шахрияр. Но в живота на човека не всички дни са хубави. И той трябва да живее така, че пълните да останат, да стигнат до края на живота му. Но това зависи не само от него, а и от късмета му. Като каза късмет и като погледнах изплувалата вече луна, се сетих за една много, много стара приказка, Шахрияр. Приказката за Маруф обущарят. Нея ще ти разкажа. Живял някога в Кайро един обущар. Името му било Маруф, а жена му се казвала Фатима, но всички й викали Плашилото, защото била по-зла и от дявола. Маруф бил беден, на двете си ръце разчитал сам. По цял ден стари обувки кърпел и каквото припечелил, всичко на жена си давал. Ай, мислила ли съм някога, че в такава мизерия ще живея? Няма какво да облека. Фатима, ако другите жени имаха твоите дрехи... Махни негоднико. Това не са дрехи, а парцали. Дрипи. Не ми стига, това ми и гладна ме държиш. Не ми ли донесеш тази вечер палачинки с пчелен мед? Мислим. Помогне ли ми Аллах да изкарам парите за тях, ще ти донеса, жено. Ще ти помогне или не, да не се връщаш от дома без палачинки с мед. Върнеш ли се без тях, ще ти направя деня черен, колкото е бил черен късметът ти, когато си ме взял за жена. Не викай, жено, не викай, ще ти донеса. Отивам да отворя дюкяна. Късмета е черен тогава, когато простете ума, на глупостта съюзник става. Но късмета е като птица, тихо долита, лесно лита. Нека живеем с надежда, че някъде скрите по пътя ни, някъде скрите. Щом не съм мислил, като взимах Фатима за жена, те ми се пада. Да
Ако само успея да припечеля някой друг динар, да и купят проклетите палачинки. Как си, Маруф? Минавах покрай дюкяна ти, те рекох да се отбия, да видя как си. Добре ли си? За добре и дума не може да става, приятелю. Денят вече преваля, а никой не е дошъл поне чифт обувки да ми остави за кърпене. Пък жена ми иска да изнесе палачинки с мед. Справи се. Познавам жена ти. Прикава и зла, същинска змия осойница. Но ще ти помогна. Ето, вземи тези пари и купи на жена си палачинки. Ти си честен човек и спечелиш ли, ще ми ги върнеш. Няма всичките ти дни да са лоши като този. Цял живот ще помня добрината ти, приятели. По-скоро да изнеси палачинките. С Богом, приятели. Ето ти тебе, нали си? Донесе ли ми сладки палачинки? Донесох ти, жена. На, вземи, хъпни си. Сладки са наистина. Нали? Но те не са с... Не са с... С петмес. С петмес са, жена. Петмес ли? Как смееш да ми носиш палачинки с петмес, като каза, че ги иска с мед? Сладкарят нямаше мед и каза, че с петмес били къде по-хубави. Сладкарят ли? Не ме интересува какво е казал сладкарят. Ти мен ще слушаш негоднико. Сега ще те науча как. Пусни ме, жено. Остави ръжена. Не. Сладкарят! О, сърце нямаш ли, жено? Преби ме. Аз тебе! О, добри хора! Помогнете ми, мъж ще ме преби! Ама обратното беше, защо викаш? Пак и пита, срам нямаш ли, Маруф? Да я пребиеш ли искаш? Повярвайте, добри хора, не аз тя вдигна ръжена. Чувате ли как ви ги разправя аз, дето съм толкова слаба и беззащитна, аз него забил. На нищо не прилича и лъжа отгоре на Кака жена, живее ли се с такъв мъж? Не го искам, да се маха, да хваща света, очите ми не искат да го виждат повече. Ах, какво да правя, всичко мен ме дразни. Чужда радост и добри дела, те боли даже разни. Най-доволна съм, когато виждам другите да страдат, как потъват като в блато, отдалече що ме видят. Ах, какво да правя, какво да правя, Но не всички хора познавали злия нрав на Фатима Шахрияр. Затова повярвали на думите й и прогонили Маруф от бащината му къща. Било късна нощ, когато бедният обощар напуснал Кайро. Никой не знае до кога щял да върви по смълчания път, ако в този миг не се бил изсипал от небето студен проливен дъжд. Озърнал се Маруф. Гледа, няма къде да се подслони. И тъкмо когато се канил да продължи пътя си под дъжда, съзрял пукнатина в една скала, встрани от пътя. Завтекал се Маруф и се проврял през нея. Каква огромна пещера. Сводовете й се издигат високо над мен. И с такива изящни извивки, сякаш майстор, изкусен майстор ги прави. Но е студено. Дали да не запаля огън? Я колко съчки е довял вятърът. Как хубаво се разгоря. Ако можех сега и късмета си да срещна.
нещо искате, нещо сте недоволни. На мене само разчитайте. Кой си? Късмета съм аз, човек. Страшно съм силен и безсмертен. Правя щастливи хората в нас. Безплътен, незрим, като вятър свободен, но и старателен, всички знаем, особен. Страшно съм силен и безпределно могъщ. Защо си дошъл? Ей ти, дребничък мъж. Защо съм дошъл? По чужда, не по своя воля попаднах тук. Пък аз помислих, че мен търсиш. Аллах ми е свидетел. Дори не съм се надявал да те срещна. Но щом ти сам се избречи на пътя ми, трябва да съм луд, ако не те помоля да ме отървеш от жена ми. Вярно, днес ми изгони. Но утре, като види, че няма кой да й угажда за всичко и няма кого да тормози, пак ще се сети за мене и ще ме открие където и да съм. Що ме тъй, качвай се с гърба ми. Ще те отведа в страна, където жена ти няма да може да намери път към тебе. Утринната мъгла не се бе вдигнала още, когато се издигнахме. Сега наближава часа на вечерната молитва, а ние все още летим. Ей, онази, скалиста планина. На върха и ще кацна. Там ще те оставя. Но върхът и облаците стигат. Слизай. Дойде време да се разделим. От тук нататък всичко от теб самия зависи. Ако искаш да умреш от глад или дивите зверове да те разкъсат, остани си тук. А ако искаш да живееш, спусни се по скалните Сибеи. Долу ще видиш един прекрасен град, богат и устроен. С Богом, човек. Помисли добре, кое от двете ще сториш. Няма какво да мисля, а веднага. Още сега ще се спусна по сипия надолу. Хич не ми се мре. Обратно, живее ми се. Много ми се живее. С късмет, без късмет, все едно. На всеки живот е мил. Горчиви и сладки са нашите дни. Това още стар мъдрец е открил. Когато сладък е деня, любовай му се